Здравейте хора, аз съм Цалам Чукинки. Днес ще играем Roblox и сме в една игра наречена Limber Tycoon. Тук трябва да сечем дървета, да ги преработим на машини. Да, и сега ще представя те, но това не забравя да кажа, че и брат ми е тук и това не е видео. Здравейте хора, аз съм Кардач 3000, ама обаче тук съм се писал Роската BG. Роската Gaming. Да, и сега ще му гепам едно дръвче. Не можеш, кеф! Ами, добре хора, имаме ремаркета, обаче... ето приятно, да. Тук си купуваме остров, един остров струва 100 такива мъни, там горе. Мъните. Да, и ето така е моят остров, обаче сега, ако се чуете, защото имам нататък, трябва да заходя. Хора, ще направя една телефонна пауза. И да, хора, върнахме се. Ако... обърнахме за раз да си направим и така ремаркето. Така, така. Така. И вижте хора, така. Тук оп. И така ще падат. Не падат в ремаркет, значи сега трябва да бутнем ремаркета малко по-плътно. Значи хора, сега пак трябва да скачим в колата, пак трябва да направим и така. Защото в тази игра няма се виждаме много на така срещаме, защото всеки си има различен остров и... Какъв Google магазин е? Google магазин е за... за Android или за... да, там за Android е. Виж, за хедал! В тире марки обаче не мога направя, много съм слаб. Хедал, бич! Ма, не, направих ми катастрофа. Катастрофа! Бой, дървете се вземах, чакай да се разпилеят. Уби, да, разпилят. А, само едничко падна. Help for help. Просто това да разгледат магазина, да обясним. То, ако има нещо, чакай да ми пишат коментар. Да, ако нещо повече искате за тази игра, пишете долу в коментарите и бара-бара и така нататък. Значи тая моята брада, която вижда в момента, аз нея се купих за 2200. За 2020 мисля, че или... Не, за 2014. За 2000, да, 2040. Абе, кой тук сега, бе? Шко хейтна, мач. Шко блокна от това. Аз съм тежко товар, но ние ми се нагнездил. Тая ми се нагнездил. Пай, мога го пъхнем и така, ако е дебеличко. Ай, така да те затапя. Тапна. Значи това трябва също трябва да го степяме на още му по-малко. Колко пачки имаш? Воу, аз съм на първо място.
Че ти показали аз колко пари имам? Ти, то се вижда. Аз му го махнах, вижда се. Защо на много хора играем? Колко хора играем? Вой, ти добро не мога вкарам. Четирима. Ти добро е много противно обаче. Да, но ние играем четирима човека, не сме много. Четирима човека не сме много, нали? Ей, а! Мислях ли, че ще влезе? А, добре. Хора, нещо ми лагва Роблокса. И да, хора, видяхте ли това как падна? О, това даже биш направил батъл флип. Да, аз много пъти съм правил батъл флип с дървото. Даже ако искате, питайте Саланч Кинг, налево е малко. И да вижте сега как падат. Падат като една. Директно в колата ми. Да, обаче, че от теб лагва ли ти? Не. Защото аз като вземам дървото и не мога пусна. Аз даже и снимам и пак не ми лагва. Аз ще изляза от сервера хора и пак ще вляза. След като си изпразня колата, защото иначе ще ме... Това видео не мисля да е много дълго, а... Защото има някакви важни разговори, тайни. Да, имам да говоря по телефона. Може би ще разберете в друго видео тая новина. Але, много ми е бавен комп. А на мен това дърво ма дразни. И силно и хората ги дразни малко. Че не ще да влезе. При мен дразни, защото е... Че дърво... Ти дърво го махам тук. Че като цъкна някакво дърво и то не иска да се пуска. И му стават му доста дървета. Бо я смисля хора с котом боя. Да, между другото хора, в това видео ще отиваме от другата страна. Ето само да се... Мислям да скупим легла. Така. Аз мисля в това видео да направя заря. Да, ще направим и заря. Ще направиш ли? Всъщност аз няма правя, защото аз нямам такава машина. Е, аз ще направя, аз ще ходя да купя такава машинка и... Е, ти нямаш ли? Не, я продадох. А, да. Той си я махна и не му върна парите. И от тогава си бях изнервил доста. Това няма да имаш пари да си купиш. Аз нямам, аз имам 670, вече 800. Да, ще има друга страна да си потърсим боя дали има. Аз пък хора ще ви покажа каква кола искам да се купя. То не е кола, камион. Между камион и кола. Обаче по-голямо от тези, които имаме с Саланч Кинг. Е малко по-голямо. Два пъти. Така. Сега знам, че ремаркето не е напълнено на цяло, ама толкова ще го напълним. Мангиза, идваш ли? Сега първо трябва, че я се разтоваря. Мангиза, идваш ли? А, да, идвам. Да, хора, и сега ще видите Роската Гейминг. Слушай, скъпта, че стрих не излезе. Е, хара бе, кайде. Бой, хора, разбирате ли колко главно се движиме? Заради тежестта ни отзад и пак всичката тази тежест. Е, пак ми чичи към 200 кг. Или към тон. Или към тон и към тон. Или това е пълно ясно. Ето, мама, която не мога да вземе. Бич, толкова, пожалуйста, да има. Да, хора. Хора, в момента ще пуснем на пауза, докато усвоиме тия всичките дървета тук вътре. И после отиваме оттатък на моста, разглеждаме там, купуваме с който си купуваме и ще се върнем. И да, хора, разтоварихме вече. Сега се връщаме до нашето си място. Ставаме ремаркето, качваме го всъщност и отиваме. Там очакваме моста. Ще смъкне ли го? Окей, точка. Всъщност сега ще смъкна мой там, за да ти стоя си маркето. Що не може да? Улица смъкне гъл. Не, няма.
Сега, качихме на маркето и отиваме на пункта. Тук. Това там по-надолу. Така. Така. Спускай, е. Аз спускай, е. Тук ще не мога ходя. А не, спускай. Спускай го, да. И да, хора. Yes, ето, вижте как се спуска места. Айде, хора, бързо, спускай. Старт. Газ! Бъй! Чекай, бързо, бе. Еми, да. Дори, аз не можеш да мърбиш ме. Май тебе няма да дочакам, защото тя така тя. Ей, там се купуват с книги. Ето сега влизаме на прав магазин. Няма да му видиш. Ето е. What the fuck? Прав магазин. Това е да се купува още едно на марки. Може ли? What the fuck, бе? Разглеждаме, аз мисля да си купя едно кресло. Колко строта? Аз мисля да си хора ще си купя едно кресло. А кресло ли е, бе? Аре, аз мисля да си купя едно диванче. Да има на какво да се сяда в къщата. Да, хора, вече си купихме кресло. Така, товарим го. Ми да, хора, надявам се това видео да ви е харесало. Все пак влезе да поменем в магазин. Давайте как ще излезем. Да не беше казано. Добре, излезаме. Добре, излязохме. Ами надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, дайте. Дайте по един лайк. Чакай, бе. Чакаме, аз свършвам. Няма да ви да ви е харесало, така. Дайте по един лайк. Абонирайте се. И направо ще се видим следващия път. Чао! Бързо, че сега ще смукнем моста, хора! Падна ни там, като да даваме! И да, и както казах, ще приключим това видео, само свършваме и там да отидеме. И хора, тук бяхте. Чао!